Здравейте, аз съм Шалон Хекс и добре дошли в следващият епизод на Грани. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така, може да използвате моят промокод HEX19 за 10% отстъпка на продукти от OZON.BG. А сега, приятно гледане! Я да видим кой ще бъде... Баба! Искам да съм аз! Не! Yes! Айде! Баба Господ! А той пич, какво прави? А, разпри се бе, момиче, ще играеш или не? Боже Господи! Ей, такива хора много ме ядосват, честно. Не знаят, играе ли им се, не им ли се. Ох, намерих се и включа. Yes! Пързо, пързо, пързо! Докато все още са затворени очи, взех и картата! Yes! 2-1. Идвам за вас! Това ще свърши зле. Ето, не бех първата си жертва. Ах ти гад! Гад мазна! Къде си? Бабунгел! Така, аз съм вече на вторият етаж. Ще активирам и това тук. Сега ми трябва само... Това отдолу. Чакай! Бързо да го взема. Къде си бабиното? Ми... Не го знам къде е бабиното, ама... Опа! Здрасти! Задъра! Бабай! Не, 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 не искам да ям мухалки. Абе, момиче, изправи се, бе! Ай, значи клекнало ще върви. Аз го загазих много тежко. Добре, че не дойде. Къде е чукчето? Къде са клещите? Ай, елате при баба! Ето ги клещите! Ой! Убили някой? Този, а да, този трапна. Той е трапна. Изи. Така. Резнах той. Мисля, че вече няма какво да режа. И единствено остана да взема чукчето. Опа! Чукче! Ей, пич! Духа! Насам! Какво ба гледаш, бе, латка? Ела. Чао, чао! Къде бягаш, бе? А, ето, ето го! Аааа, къш! Абе, пич! Аз когато те виках не дойде, сега идваш! Гад такава! Взим си тази тръба и ще закача да довърша започнатото горе. Аз отново им върша цялата работа, ей! Къде избегате, бе? Къде бягате, бе? От баба ли ще бягате, бе? Таски карта. Ела, бе. Аз съм не използвал ки картата навсякъде, така че безполезна е. Слагам това тук. И какво? С тебе ли? Да. Искаш ли да се качиш? Ела да се... Качи се на втория етаж. Бабо. Не, няма да бягаш. Няма да бягаш. Не. Аста на виста, бейби. Бай, бай. Пак ли ти? Слабак. Реванша дойде по-бързо от очакваното. Баба е крадец! Баба се завръща. Не знае кога да избере. Оле-ле, това не ми харесва. Взех ключа от къщичката. Този пич е с чука. Абе, защо нямаш ръце, бе? Човек, този е с пипала! Октопод мръсен! Какво си ти? Иу! Това е гнусно! Още те изпапкам с тези бели зъби. Сигурен съм, че са бели, сигурен съм. Тя бабата не е чувала за паста за зъби или четка, така че... Опаля. Излизам отвън. Отключвам това. Нищо няма да отключваш. Така. Приятелче, браво, изкарай той. Дай ми чукчето. Дай чукчето! Ей, пусти го, бе! Гледай го! Взе го и го изостави. Ама, аз ще си го взема. Ето така. Аз няма да ви изоставя. Да чукам тези дъски. Крадец, ти изобщо знаеш къде сме? Да, ето ви! Елате, пиленца, приматко! Да, бе, да, бе! А, защо? Абе... Ти не може да излезеш половин час, пък ще ни хванеш. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Виж ги как бегат мишките, бе.
Баба ще въхване. Айде да видим. Бабче! Така... Бе, тук обих един. Оле-ле, октопочето люби. Държиш някакъв ключ. Ужас! Какво пак е пипал, дето не трябва? Тан-тан-тан-тан-тан. Отверката. Тан-тан-тан-тан-тан. Виж кой има за тебе. Не ме интересува. Стой далеч. Бабозавър мръсен. Опала. Всичко е точно. Отварям това. Къде си, бе? В дъна земя съм. Няма да ме намериш. Режа това. За това тук ще ми трябва отверката обаче. Така, бързо. Бързо. Така. Кръц! Айде! Момиче! Бягай! Няма да бягате! Свободна си! Няма да бягате от къщата на баба. Опа! Опа! Ах, какво направи бе животно такова? А, убих я. Добре. Ей, уби жена ми ли бе? Те е срам. Това не само детето. Хора, диваче, отворих една врата. Готови ли сте за втора? Не, стой. Няма да стоим. Така. Хапара. Къде си, бе? Тадам, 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 тадам. Ела при баба, ела при баба. Ще те изяде. Съмнявам се. Къде отиде бабче? О, не! О, не! Гад! Гад! Ти си най-мазният тролер на света, човек! Не те видях кога се качи! Помислих, че влезе в банята! Аз влезнах да стая капан. Щях да отключа и втората врата! Ключа беше в мен, бях направил абсолютно всичко! Имаш 7 секунди. Господ решава. 5, 4, 3, влизай! 2, влезе ли? Да! Браво! О, сега ще си отмъстя! Ти ли си баба? Аз съм. Ей, сега ще те напляскам хубаво. Човек! Блъскам се! Нещо невидимо! Стига бе! Игра! Помощ! Хора! Не ми трябва да мина! Не! Бъгнах! Човек, не мога! Не виждаш ли пътя? Аз го виждам, не мога да мина напред! Човек! Чакай! И на мен не ми дава да мина. Окей. Я чакай. Добре, от тук вече мога. Те може да са го заградили нарочно, за да бъде по-трудно, не знам. Да, да бягаме, че идваш. Така... Гъс. Точно с тази баба не трябва да си имаме работа. Така, капанчетата са сложени. Има 5 човека. И всичките до един ще умрете. Няма да се измъкнете живи! Познай какво намерих. Така! Ето я и първата жертва, която директно се блъсна в мен просто. Аз имам кросбоу, ама не знам за какво да го ползвам. О, не го ползвай, ей гад. Няма да го ползваш. Ей, момченце, какво да те правя сега? Да те водя на разходка? Или нещо друго? Умри! Аз помагам на нашия. Давай. Давай! Кат такава! Ела. Няма да се измъкнеш! Ти ще умреш отново! Бягай, yes! Не! Крадец! Ще ти кажа само едно. Не. Ела. Не! Ох ти гад пак такава! Ела ми! Остави ме на мига. Няма! Ще си отмъстя!
Не, тръпнат съм! Не можеш да минеш на там ли? Не. Пожели ме. Пожели ме. Бягай! Дали знаеш, че си ми на един клик? Бягай. Ами сега? Какво да те правя? Колко вкусна супа ще стане от тебе. Умри! Ей, красавецо. Оу, някаква аларма се включи. Боже мой, изкара ми я къла. Здравей, момче. Абе, човек, защо си толкова спрял? Човек, убих го и падна! Еха! Шш, ало, спрете си алармата, бе! А, това ще мине до главата. Важното е, че спечелих. И спря. О, боже мой, това ще ме побърка. Их, помислих си, че ще съм аз. Не, този път ще бъде неутрална баба. Добре, крадец, давай да действаме бързо. Нямаме време за губене. Картата е мъничка, тъй че ако той си разпредели капаните, може да направи така, че да загубим. Трябва да намерим по възможно най-бързия начин едно ключенце. Което го няма. А, намерих ключ. Чудесно. О, браво! Точно за него говорех. Ела, къде си? Бабата ме на втория етаж. Баба ме гони. Оле-ле, русото момиче не играе. Аз ще проверя туалетните. О! Намерих клещи. Намерих и син ключ. Който е за ето това. Не ми побей клещите, мой суси! Добре, взех си ги. Отивам да резна кабелчето. Тази баба окисля. И сме почти готови. Така. Бързо и лесно. Идва зад мене, внимавай. Споко. Мале как падна! Къде служа сейфки? Спря се, ела. Наляво. Ще те науча, синко мой. Следвай стъпките на баща си. Ето го сейфа. Отключи го. Топ. Какво направи, бе? Нищо не си направил. Разкарай се. Опа, да, това е мое. Тика. Ти оставаш затворен не. Тук! Не! Няма да се измъкнеш! Това е активирано. Чука беше е там. Окей, искам да го опа, вземеш. Опа, ето е бабата. Тук има стрелички. Няма да ни трябва. Вземи чукчето, то ще ни трябва само за първи етаж. За втория само кик картата и една тръба. Но аз предлагам да отворим и двете врати, така или иначе не бързаме за никъде. Плюс че ще спечелим повече парички. Опала. Той е активирано. Това трябва да разбивам нещо. Не. Сега слизам надолу. Взимам тръбата и аз отново се... Чакай нагоре! Не трябваше да скачаш. Нищо. Ела. Тъкмо ще видиш какво трябва да се направи. Уу, имаме капан, който активирам. Обаче се забелязва колко ни е разликата с тичането. Доста съм по-бърз. Сега, моето момче, когато вземеш тази тръба, я поставяш ето тук. И тада, не скачай, идвай сега. Не, казах не! Човек, ще издървеш чука и... Няма да можем да отворим другата врата. Тъй, не влизай на там. Има капан. Нямам идея къде е бабата, обаче тя изчезна. Слушай, учителю. Ти си моя пътеводител. Така. Трябва да бъдем на штрек. Бабата може да изкочи от всякъде. Добре, няма я. Чупи той. Бързо. Удри! Айде. Така. Бягам. Чао! Защо ме затваряш? Ти ще останеш вътре. Ох, само веднъж не успях да се измъкна и то защото крадеца ме прецака. Надявам се все пак и път да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар. И да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!